Здравейте всички и добре дошли, аз съм MK6969 и това е FIFA World. Радвам се, че сте тук с мен в този пореден геймплей. Някои от вас може би вече се питат до кога ще продължавам с клипчетата само за FIFA World. Ами, скоро си мисля да направя walkthrough на една игра, ще я запазя в тайна. Но това се надявам да се случи в близките дни. Също така се извинявам, че не съм качвал никакви клипчета в последните дни. Просто имаше гъмотевици, не само тук във Варна. Имаше гъмотевици навсякъде и като цяло не знам защо тока прекъсваше през 10 минути, което направи правенето на клипчета невъзможно. И нямаше как да правя клипчета, затова и се извинявам, но мисля, че причината не беше в мен. Както и да е, стига приказки, да започваме. Остава ми един матч в дивизия 6. Ако имам 13 точки, ако победя, получавам 3 точки. Тоест, ще имам 16 точки и ще продължа в дивизия 5. За първи път ще стигна дивизия 5. Така че искрено много се надявам на победата. Това е отборът ми и... всъщност имам договори да слагам. Вече нямаме договори, т.е. сме готови от към договорите, затова да продължим напред, да търсим играчи. Надявам се този опонент да е лесен и това всъщност е той. И така като сме готови, просто започваме. Виждаме играчите му. Ами... нямам какво да кажа. Във всеки случай можеше и по-добри. От друга страна пък можеше и да са по-зли. Но не се оплаквам. Така са добре. Мисля си, че ще мога да спечеля. Не като да не съм печелил от няколко тимов да сизъна в един отбор. И тимов да сизън като вратари и други играчи. Да започваме това първо по време. Ще отида директно от атакинг. И всъщност се стига до първия тъч в матча. Сега Робин Ван Перси си овладява топката, центририя към Уелбек. Уелбек обаче скача и пада. Уелбек, това не ми хареса. Не ми хареса, че беше на земята. Не, не, не! Добре. Хайде! Не, в секси! Такива е топката. Уелбек! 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 Браво на теб! Резултатът е 1-0. Това е обещаващо за финала на матча. Не. Ако успея да задържа резултата така. Не! По дяволите, това беше накосан. Накосан от автогола. Не! Не, Стърлинг. Стърлинг може да направи много неща. Не! Жираут. Жираут. Жираут ще ме прецака. Няма да се отказвам. Защото ние сме България. Да, това е новото име на отбора ми. Реших да го прекръстя. Всъщност не знам защо. Хайде! Гия Керини, what the fuck?
Гекерини, what the fuck? Сериозно? Как можа да се изчомбиш по този начин? Кога? Съдия, това беше за са... Не! Какво? Не! И това е краят на първото по време 2 на 1. По дяволите. Хайде да започваме второто по време. Ние можем да направим това. Ние можем да победим с помощта на Сиси. Иван Перси и Фернандо Торес, ако го вкарам изобщо, ако се сича да го направя. Фак. Давай, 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 давай. По дяволите! Това беше на косъм! Между другото трябваше да подам. Не знам защо реших да стрелям точно по този начин. Идеята ми беше да подам. Ван Перси. Мисля, че сега е момента да вкарам Фернандо Торес. Защо и тримата сте в засада? Ван Перси, Сиси и Гекерини. Хайде. В най-мазия момент ще паузирам играта. И ще вкарам Фернандо Торес. Защо смени играча ми на... Всъщност не видях това кой, но защо не беше на Робин Ван Перси? Ще да успее да вкара. Хайде! Какво? Хайде бе! Какво 2 на 1? 2 на 1 ли ще свърши матча? Сериозно ли? В последния ми матч? А той паузира играта просто и така без причина, както аз го направих. Най-мазно. По-удобно би било точно в този момент да го направя. В последната... Хайде, поне да не загубя! Поне да не загубя! Гекерин, не се спирай! Губиш време! Доспа! Доспа, не е честно! Не е честно! Не! Не е честно! Това беше Доспа! Не! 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 Както и да е. Благодаря ви, че бяхте с мен в тази загуба. Все пак благодаря ви, че бяхте с мен. Ако ви е харесала загубата, може да оставите палец нагоре. Може също да се абонирате за мен за още клипчета. И ще се видим следващия път. До тогава... Не знам, късмет и ще се видим скоро.